Здравейте хора, аз съм Криси. Аз съм Радослав. И ние сме малките хлопети, така ще се казваме в YouTube. И днес ще ви разкажем страшни истории. И така как ви таковаме страшни истории, тази история не се случи. Направо умирахме от страх. Ама, аз си не много пъти, това един-два пъти не се случва вече. Купчил. И да, така. Ще бъде такива неща и да. Извинявайте го. Да, мога извинявайте. Така. И да ви разкажем. А кой пръв сега? Кой направи? То на нас не се случило, да ви кажем. Значи, да ви кажем представницата. Ама кой пръв? Чакай. Това ще ви покажем местото, чакай. Това и на нас не се случи, там. Значи, разхождаме се там, па ще ви покажем местото, че сега не можем. Така сега. И там, се разхождаме. Буквално нещо, какво това беше, защото може всичко. Буквално нещо чук, например, как да ви го кажа? Чук при това си, тук отекно. И така се чу само, на парзалката. Така. И все едно некой чук. Да, и сега да разказвам сам. Аз бех сам без него. Един път се прибирам от стадиона. Играхме мач. Това преди... Това не бехме ли ние от двамата това? Там, кога се прибирахме? Не, аз бех с друг. По колко часа аз пребрах към 9:30. И аз, когато се прибирам, до този жълти авион, после ще го покажа. Да. Ние ще срещнахме долу на центъра, ние двамата тогава аз бех просто на центъра да си купа нещо. Да, и изведнъж... И ние побаирани се случи там. И чакайте и така. Аз прибирам у нас, апарата там жълтия авион. И изведнъж аз чуя някакво тропане в гюма. Може да котка нещо. Да, аз си викам, това е котка, това може да е купнало. И аз си викам, това не е нищо, аз си хора. И аз се обръщам, гледам, ще е нещо голямо. Това не е котка, това е нещо зверско. И аз тръгвам да се прибирам бързо в нас. И след това, като се прибирам, виждам към жълтия гюн една котка как гледа така па нагоре, много странно гледа нагоре. Това като нека се оплаши, почнах да разказвам на приятелите си, че тя е така гледа нагоре, сякаш прецел. Да. Аз бех сам. Тогава бех с братовчет и той се прибира и как да ме изпрати до нас. Той беше с рутинета, аз бех сам. И той ме фърли, нали, там, некъде до баба. Да. И аз оттам надолу по улицата си тръгвам сам, спокойно, никакви неща. И си гледам, нали, на телефона. И изведнъж, горе-долу от него, ма не, също. Гледам през една и къща, тогава нямаше никой, сега са ги купили, а тогава нямаше никой. А пара кой е? Тони дед ги е взел и преди, когато не беше ги взел. И ние тогава гледаме и гледам нещо през вара му, сам седи, с обърна гръб надалече, те беха, не знам колко. Чакай, сега ще ви кажем колко. 3 беха. Тогава нямаше много болки в тази къща и такива неща. И представя си горе-долу. В двора и надалече вие не сте, не знаете. Там ама двора и нали е дълъг и надалече гледам нещо с гръб, все едно нещо яде.
нещо като такова. Клекнало я еде. И ете. А другото е... Него го виждам онова другото. На оградата да ме гледа и да се смее, има много зловещо с някакви вечерни очи, а отвътре гледам някакво веганско. А през прозореца виждам някакви крака. Те са 3. Общо това и ме беше страх. Страх, чисто. И то, нали, то далече е стадиона. Някой път ще ви покажа. Толкова страшно беше, че направо настръхнах аз. След това беше много страшно. После надолу имаше 2, 3, 4, 5 гюма. Имаше и имаше на едно дърво круша. И аз нали си посегнах ръката да си взема. И все едно нещо, и там има до него гюм, до крушата голямата, и там има и само гюма, нали е прав, и само пада, и се джаска, и вътре нещо все едно. Сляз, удра 3 пъти пак. Сляз. Изпука гума нещо. Аз като побегнах надолу, паднах, пребих се. Чакай, аз не бех ли с брата ми? Не тогава. Тогава бегах, паднах, тогава имаше една буквално много дълго. Такова. Нещо ме спана, той беше хубав път. Като се спанах, прибрих се, ставам, бегам пак падам. Пак ставам, пак падам. 3 пъти пак не знам що. Ставам, пак бегам. И надолу има още един. Това куче е село, брат. Какво? Чакайте хора, па да спрем, че нещо останало. Да, извинявай се. Хора, там имаше едно куче. И то... Белгийска овчарка. Да, белгийска овчарка. То е такова грамадно ще. Грамадно, па на 7 месеца и гони едно куче. Гонише едно малко куче. Пак ще спреме. И пак ви здравейте. Хора, да си. Телефона! И там имаше сега. И да ви разкажем другото. Това падна гюма и пошла пак да се шука тръпата. След това другата. Ние бехме само ние двамата и се прибираме в 13 часа през нощта. 13 часа пред... Това майка. Ще чакайте 13 часа. Не, към 13. Тогава почнахме да си смеем жени, а по жени паднахме в една... Да, паднахме върху себе си, защото ние се спанахме, ма чакайте само да се сетиме. И да ви разкажеме... Прибирахме се. Чакай. Да. Прибираме се, ма в колко часа беше? 12! Да, например, да кажем в 12. И като таковаме в 12... И то там, нали, прибираме се, например, 12 и... Краката ни вече заболеха да ходим на да, петите ни, ние играхме много дълго. Да, имаше... Без почивка, само една, 2-3-5 минути. Идваха едни Отдолна идваха, играхме супер матч. И беше много забавно, ама ние си дойдехме май към 12 по-граде, не знам. И просто пушим. Направо. И се прибираме по пътя надолу, там има една уличка, има някои изоставени такова къщи. Има една сград, където има и тунел, там всеки ден минаваме между там и... Да, и през този тунел само се чу. Сигурно някаква котка има. Не било, беше страшно и беше,
И беше супер страшно и оттам като се прибегахме, толкова много страшно ни беше, че тръпа, че побил ми всичко, бой. Да. Да, беше много страшно. Хора, да ви кажем, втора ще има трета част на това видео, защото през нощта ще правим друга част. През нощта, защото сега ми пада. Ще викаме чарч. И тогава ще бъде много страшно и трета част на това видео тук. Трета, защото през нощта тук ще правим една. През нощта може аз сам и той. Или може да остане. И така, хора, вече. И се абонирайте за канала. 100 лайка! Нови сме! Да.